Здравейте хора и добре дошли отново в канала ми. Аз съм Ивелин Диков Гейминг и днес от много време искам да ви благодаря за тия толкова много абонати и днес ще направя възможно най-дългия клип. Бояне, ела тук, бе! Бояне! Младиш ми по нервичките, контролите. И днес ще се опитаме да се рейсим, ако не стане, ще крашваме жестоко. Боби, колко рейса ще направим, ако няма фал старт? Един рейс, ама който рейс ще се състои от 3 обиколки. Айде да е от 5. Какво ще кажеш? Добре. Заставай. 3, 2, 1. Дай му! Ти тръгна на... Трябваше да тръгнеш на дай му. Дай от начало. Бой, трябваше да тръгнеш на дай му, бе, брат. Сори. Чай да си взема отново там тая кола. Че поне няма фал старт с нея. Стой, бе! Така, хора, нека да стигнем до началото на 2026, поне 120 абоната. Няма да се получи. Как да го бъда на обратно сега той? Просто да дръжна. Извинявам се за кихането. Стой, бе! Върни се на място, сега ще се върна назад. Така, Боби! 3, 2, 1, газ! Малко си извън пистата ти. Рейс 5 обиколки. Айде, ела тук каракалче, кавалче. Не кривай от пистата. Първа обиколка завършена. Айде. Опа! Извинявай, Боби. Опа. Тръгай, че си бра лайката. Майко, то свара ще си го върне. Боби! Извинявай. Няма нищо. Просто ти беше застанал пред мен, аз съм учих да те изпревара първо външно, ма не ми се получи и за това пробвах вътрешно и те завъртях. Трета обиколка. Втора? Не бе, трета бе. Добре, както кажеш. Те седите нещо на екрана до Current Mode Control. Защото на мене ми излезва нещо до Current Mode Controls. Четвърта обиколка. Окей, и аз вече почнах четвърта. Трябва като завърши. Бой, трябва да завършиш пета обиколка. Като почнеш пета, трябва да я завършиш и тогава. Пета обиколка почнах.
Я пет. Колата ти от коя генерация е? Първа или втора? А, Ще финиширам първи съм. защото ме блъсна. Брат, ти ми остави избор, финиш лайн. И аз финиширах. Факта, че стана така. Бой, всяко време. Ще си кара крашваме ли ко? Ало? Дай пак да се състезаваме. Окей, ма искаш то път с формули. Ти викат моята. Мърдай, бе, брат. Ма ти викат моята. Добре, ще взема другата тогава. Да, взех тая индикар нещо си. Добре, трябва само да паркираме внимателно, да не се блъснем и двамата, че един ачив от колелета изфърчат на тази кола. Вярно, ако се рейсни с формули, ще е интересно. Да, еде. Айде, Да не ме пристигнах. блъснеш, внимай да не ме блъснеш, че тогава вече гумите ми заминават. Боя, не внимавай! Ичо. Това на формулата трябва да е зад линията, бе. Не. Това най-отпред на формулата ти е. Идеално. Да, окей, да. Дай, брой. 3, 2, 1, газ! Брото ме настига. Бата, ма тая моята формула малко поотскача. Шет! Малко трудно за управляване. Бой, пак е пето обиколка състезанието. Окей. Първа обиколка завършена. Започнахме втора. Виждам те, Ичо. Бей от мене. Майко! Чакай, може от начало да почнем с формулата ми се развали. Добре. Какво стана? Моля, формулата Тойота ли е, брат? Ти си Тойота. Няма. Горката Тойотка, брат. Не, Запри малко е. Ката с... не, сменял си колата, няма никакъв. Аз си остана с формулата за сега. Окей. Само гледай да не ме блъскаш, че сантайм малко трябва да почва наново. Окей. И аз няма да те блъскаш, защото предиците са минали само до там. Аз ще пробвам с този докс да се реагира. Не ме блъскай. Мръдни малко по-настрани, бе.
Ако имам фейл стат заради те, ще убия. Айде, две. Бобсънка, нещо май. Запри! Майко, и чува, павата си ще разпада. Тя си пусна нова формула. И чакай, идвам. С другата формула съм. Shut up! Така, бой, пето обиколки, както си трябва. 3, 2, 1, газ. О, шит, добре, ще бъде забавно. Не! Завъртях се. Майко! Чао, чао! Не! Стига не, мога да се движа поне. Бате на дек гуми съм и не мога да се движа. Бой, да, отново, че ми се разпадна формулата. Моля се. Окей, айде, може да начало, айде, може. Така, видам си и аз формула. Аз вече си избрах и пътувам към тебе. Отминаме. Ами, да, аз ще чакам на старт. Айде, намерих си формула на Моторо. Бати, ти с тази формула, нали те есте, че като се будиш и път до стената, колелата ти са салам алейкум. Да, аз много добре. Тя формулата не може да те... И кара на друга игра. Бой, идвай. Викам, искаш ли на друга игра? Като приключим видеото, ще снимаме на друга игра, айде. Аре, ще плиз. Айде, бе, последен рейс. Не, аз не мога потегля. Чакай. Последен рейс, братле, колкото поне този клип да стане 15 минути. Сега идвам. После какво ще играем, бе? Каракал кабал! Ти с така колече си, добре. Чай, я да си пусна една така. Шит! Дай, заставай. Бояне! Каракал грозен. Ей, йо. Какво каза? Не съм... Първата, което не съм каракал, първата, което не съм грозна. Второто, какво? Ти каза първо и първо. Не, казах първото, което и второто, което. Добре. Готов ли си? Да. 3, 2, 1, газ! Лошо е, че и двамата сме с еднакви коли и малко ще имаме разлика. И не мога да стигнем. Бате, ма сте си криволичил. Защото ако не настина да мога да те изпреваря, иначе пак ще завърта. Това си ми е техника. Какво? Това си ми е техника да ти криволича, да не можеш да ме изпревариш. Да не можеш да ме изпревариш. Така, криволичи се в една колета завъртях. Така, втора обиколка. Еми да. О, бе! И майко правиш.
Не! Не съм те завъртял сега, не ме завърташ сега, ясно ли е? Нищо не преща. Не! А! О, инстант карма, брат. Сега почваме сега трета обиколка. Мърдай! Няма. Добре, сам си го направи. Ама ако ме замъртиш, помиш автоматично. Пуйт. Мърдай, не! Да ти са не знае, Букук! Ще те убия! Не мога да потегля! Ай, ще бърза малко да се изчакам, да разпълни си плайните си, когато... Преспала ли си? Не, още спалвам. Ай, разпълни си. Идвам. Дивчо. Бе. Сега стана... Бой, та пета ли е или е четвърта? Четвърта. Не, говоря ти, сега сме на трета и като се финишираме трета... Четвърта. Май вече. Бой, май вече сме на четвърта. Да, така е. Окей. Банечето чуваш слабо обаче. Сега? Идеално. Бях си запушил микрофона с пръст. Няма да върте отново. Нищо не обещавам. Иначе дисквалификация. Ма ти пък и ти, само копираш техниката и тия. Не, няма да спечелиш. Ама не купраш, човек ти се... Не, загубих. Началото на пета не, останах пак без двигател. Нищо, брат. То няма. Ти се забиваш от мен. Ладно, ти първоначално. Ти ще се забиш в мене първоначално. После ще се виж в видеото. Какво стана, бе? Да, отидох съм мала да вратим. Финиш лайн! Ти последно да изкам пето такова. Какво? Последен рейс, как от пето такова, Искаш последен рейс? Да. Окей, искам да си разбия колата. Да е толкова реалистичен, как краше хората. Ето хора, гледайте какво е станало с тази кола. Поразена, бита, привита на коза, бита. Ох, тръгни. Бой, да са резали с брейкната кола, бе. Брокната, бе. Не, че много си купа.
Брат, само иска да видиш в какво състояние ми е колата и още се движи, брат. Я и сега идвам. Майко мила, аз да чудам, че още се движи тази кола. Това ти ли ти? Да! Сори. Чай си спал на нова кола. Ай, ти едно старт, айде, бията, печели. Шит се не знае, бе. Чакай. Това е тази супер от Тимура. Супер от Тиму ти е главата. Айде, готово. Малко гумите на стартовата ми трябва да са. Е така. 3, 2, 1, газ! Това тръгна добре ти, бе, браво. Добре, малко. Това не е супер. Ела тука. Добре. Не дай да криволичиш, че сам си го правиш. Казах ти. Добре, обладяки. Ама по-отидох по-назад заради те. Нечестни, грозен. Ама ти само ли си искаш да се блъснеш от мене? Вате, ти криволичиш, бе! Така трета обиколка вече започва. Как скипва тоя? Как скипва? И ка не са блъска, дева. Те има малка надежица, че ще се будиш, ама няма да се блъснеш. Не, бе, брат, защо? Как е тази кола, брат? Почнай да пуши. Четвърта обиколка започва. Брат, колата ми е буквално разваленки от тук, някъде да те настигна. Да. И аз минах през това. Ти драпна на майната си. Така, мисля, че... Заби. Заби, брат, заби. Бате, то телефон... Не, бате, стига, бе, верно ли, бе? Окей, чу, айде вече на друга игра. Само аз да финиширам, а той няма и смисъл, защото загубих. Айде, пак е нещо. Аха, пак е нещо с пушеща кола. Ти от тук. Къде си изстрелял? Год ти лудия. Къде се изстреля? Бата, ма тя колата ми пуши по едно време. Shut up. Хора, това беше от днешния видеоклип. Ще се видим отново някой път. Чао и до нови срещи.